5 продукта, които не бива да ядете вечера. Събуждаш се подут, с тежест в корема, въпреки че се храниш правилно. Това може би е заради продуктите, които консумираш през вечерта. Вие ги мислите за полезни, но през вечерта те се превръщат в отрова за организма ви. Първо, ябълки. Сутрин са много полезни, но вечерта тя започва да гние и корема се подува. Продукт номер 2 – хляб. Ако се консумира през вечерта, той се образува в мазнини. 3. Банани. Сладки, доста калорични, натоварват панкреаса. Затова може да се появи гадене и тежест. 4. Ядки. През деня са изключително полезни, но ако ги консумирате вечер, могат да притискат черния дроб. Пречат да заспите и дават излишни калории. Последният продукт са доматите. През деня те подобряват храносмилането. През нощта задържат вода, провокират поддуване, както и възпаление в ставите. Ако видеото ти е било полезно, последвай ме.